Майко Люлка. Глъбчето на баба. Рожбата ми тя. Горе ли, бабо? Да. Викай дядо, горе. Бабата на Люлката трябва. Бързо кажи, дядо, горе. Горе, бързо. Тъй. На баба лъвчетата. Люлка. Така. Горе, кажи, дядо. Горе. Викай баба. Солите. Айде. Стига толкова. Хубаво ли, бабо? Хубаво ли, баба? Ма не харесва лъческа горила. Айде, стига толкова. Айде, стига да взема играчките. Искаш ли още? Айде, не, дядо Дай се малко пак. Вземи играчките сега да играеш. Малко пак. Чакай да решим. Тъщанка може ли да изкара малко? Гадка.